Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Днес ще започнем малко по-нестандартно, тъй като имаме голям повод, поредния голям успех на Варненската школа по бойни изкуства. Както ви казахме и вчера, вече ни гостуваха първите двама световни шампиони. Днес е ред на останалите двама. Изключително ми е приятно да кажа добре дошъл тук до мен в студиото на Time Out е световният шампион по Muay Thai в категория до 81 кг Димитър Илиев. Добре дошъл, благодаря, че прие поканата. Броени дни след вече се аклиматизирал към условията във Варна. Да, макар че там беше по-хубаво. Предполагам, че е така. Помолих и гостите вчера да покажеш този хубав медал. Той не ти е първи, един от многото. Трети, вече, да, казвам, трети пореден, да. Той ли ти е най-скъпи или ти просто не ги делиш на по-скъпи? Всички ти са ти важни. Първият ми може би беше най... Първият ми беше може би като първи световен. Той ми беше... Той ми е най-скъп като цяло. Така, малко повече да кажеш за самото състезание. Вече се свикнал там с атмосферата. Отново видяхме там на кадрите, които наблюдавахме. Голям интерес. На открито се провеждат двобоите. На открито се провеждат. С климатичните условия са изцяло, нали, на буквално на улицата пред мола беше състезанието. Макар че играехме след обеда. След обед бяха мачовете, след 4 почваше състезанието. Но пак е топличко навънка. Не е като в зала. Интересът е както винаги голям. Родината на този спорт да уточня. Там всичко живо, което има свободно време и се закача да гледа. И имаше пуснати една-две снимчици. Наистина, отгоре, от високо бяха снимани от дрон. Много голям интерес. Около ринга всичко беше пълно. Добре, да караме по хронология. Жребия, като го изтегли, така, доколкото разбрахме, португалец, Малек, аз поне си мислих, че ти е лек съперника. Явно не съм бил прав. Двукратен световен шампион е. От миналата година е станал за втори път световен шампион. Малко по-високи чак беше. Да, ние ще видим кадри сега от този сблъсък. Затрудни ли те? Честно казвам, не. Или аз съм тренирал малко повече, или те не бяха... Или... Пак ти имаш опит сега, предполагам. Чувствах се като дома си горе. Но все пак не си играл срещу него, изненадате препъна в началото така? Да. Успяхме да гледаме една негова среща. Направихме... Моят тренер Николай Скипарнов беше с мен в Тайланд. Той беше съдия на състезанието. Подсказваше долу от съдийската маса. Важно е. Да, наистина. И направихме що горе тактиката, следвахме и всичко се получи като цяло добре. На полуфинала съперник от Бразилия. Те са традиционно. Да, много хора са и с всяка изминала година стават все по-силни и все по-силни. Бразилския национален отбор доста и той не беше нищо. Малек беше доста по-висок от мене. Бразилеца също не беше нисък и кривичък ми беше малко, макар неудобен, че съперен, да, неудобен, но отдолу ме базикаха, че, нали, ако аз казвам, че те са криви, какво ли казват за мене? Ясно, да. Моята игра е малко по-специфична. И... Така и за финал, за десерт бих казал, украинец на финала. Украинеца беше доста силно момченце. Наистина той вече беше по-нисък, което, нали, беше поне по-лесно от към ръстова величина, но като цяло отказа на полуфинала представител на Узбекистан. Все пак успял си да го гледаш поне един матч? Да, на финала го гледах. Отказах го с ритници в бедрото началото на третия рунд още. Там ли му е слабо? Усети, че му е слабото място или? Не украинеца отказа. Да. Съперника, да. Не беше лош и... И той не беше лош. И да го гледам, значи не си правя кой знае каква предварителна игра, нали, план за игра. Общо взето, както усещам нещата, така и играя. Процеса на мача може да сменеш, да. От време на време поглеждах само към главната съдийска маса. Скипа... Може да следиш точка как точки? Не, не. Скипа ми подсказваше с едно-две движения, нали, къде има пропуски и да се възползваме от тях. И това е, значи много трябва да има добър синхрон между създател и тренер. За 15-16 години откакто сте го създали, заедно, да. Голям плюс е това. Честно казано, не бил го сменял.
Щом ти помага толкова много. Да, разбира се. Добре, от тук на къде ти почти в, насякъде си пробил и на гала вечер. Сега, доколкото знам, има една гала вечер след 2 месеца, едно дали ще участваш там. За сега на тази гала няма да участвам. За сега. Да. Сега почивка ли предстои? Ами ще заслужена. Почина, да, да. Станах татко скоро и смятам да. Честито още един повод, освен титлата. Ти си един от нашите най-опитни бойци тук, варненските. Къде по-нагоре може да пробива Митко Илиев? В смисъл на профи ринга, профи срещи? Ами, да, може би ще направя още някоя друга профи среща. Като цяло се ослушвам и ако няма, нали, невероятни, нали, предложения, може би ще мина само към тренерската дейност, която и ти в момента, и в момента вършиш, я да. Правя, да, но... Добре, на кого искаш да благодариш специално за тази титла? Предполагам, освен на Николай Скипарнов и на някой друг, предполагам. Ами, треньора на националния отбор, федерацията, което са... Се грижат за вас, да. Еми, да, лагери имаше, гост имаше, гостува от Тайланд, имаше човек, който беше тук 3-4 месеца, който обърна внимание. Тоест, добра подготовка сте направили, да? Ами, да, добра подготовка, кондиционно и, и като цяло... на семейството ми, че ме търпи. Ми трудно ме трудно е, да, честно казвам, всяка вечер до 10 часа вечер. Ма пак се заслужава, пък като се върнеш с медала, предполагам, че се радват много. Да. А, добре, ти в, с другите стилове, смисъл, знам, че с толкова с много опит умееш да комбинираш. Ето вчера говорихме и с Милен, и с Кресян. Те, нали, това не ви забранява да отидете на профилинга, да се върнете в К1, кикбокс? Не, не. Значи ние не сме като при бокса. Няма разрешено ви, така да, че може да комбинирате. Да, да, днеска да играеш на аматьорски, утре да играеш на професионален. Нали, съответно, ако успееш да се нагласиш, да ни... удариш някой лакът на, на К1 или... Ми то ти идва отвътре, нали? По принцип, да. Ама все пак ти разпадваш правилата, да, за чиста игра. Добре, ти кажа, че занимаваш вече и с тренерска дейност. Има ли много деца в залите? Идват ли да тренират? Ами да. Ви давате личен пример, това е много хубаво. Да, макар че във Варна сме много клубове, които е, номер едно сме, това ясно. Специално, да, с бойни изкуства. Наистина залите са пълни. И при нас, и при другите зали, залите са пълни общо взето. Това е добре, защото, нали, децата излишната енергия се разходват в залите, а не навънка по улиците. И по компютрите, да. Или по компютрите, да, което... Да, значи си оптимист за бъдещето на бойните спортове. Ами, аз винаги ме да, очудвам, да. Честно казвам, но бойните спортове, особено последно време, се развиват страшно много, като, нали, те придобиха популярност. А не са олимпийски спорт, това ми е странно, ами, да, но пък има интерес. Но пък е зрелищно. Зрелищни са, да. И съответно децата се впечатляват. И по филмите това, което гледат и оттам. Така, какво би си пожелал Митко Илиев за бъдеще? Какво предстои за тази година? За финал на разговора? Ами, най-вече да сме здрави, пък оттам нататък каквото... Каквото дойде, казваш. И рецептата за успех? Твоята. Много, много, много работа. Много труд, много пот. Малко талант. И кръв. Не, да ти кажа... Труда? Според мен е, труда трябва да е повече. Талант... С талант не винаги се получава. Така, за режима ще я те питам, но си говорихме, че по принцип си мога да си позволиш така малко да отпуснеш края сега. Преди състезание, съответно последните 2-3 седмици, режима е малко по-стриктен, иначе през другото време зависи вече кой, кога, какви килограми сваля, нали, когато трябва да пазиш категория, не може да си позволиш да се отпускаш. Ти трябва и да си пример, защото, ето, както казваш, можеш да удариш и цяло на треньорската професия. И аз ти пожелавам успех не само то, но се надявам преди да преминеш към треньорското попроще, още няколко поне медала и титли и отново да ни гостуваш тук в таймаут. Това беше Митко Илиев, световният шампион по Muay Thai, категория 81 кг от шампионата на планетата в Тайланд. Ние продължаваме с следващия световен първенец от същата превара, Кристиян Георгиев. Днес студиото е моят добър приятел Кристиян Георгиев, който за пореден път покори върха. Добре дошъл, благодаря, честито още веднъж. И аз благодаря за поканата. Ами, виждам един прекрасен медал, една хубава грамота, може да я покажем на колегата сега да я вдигнеш, ако обичаш. Това е грамотата на Кристиян Георгиев от световното първенство по Muay Thai в родината на този спорт, Тайланд, категория от до 86 кг. Точно така. Сертификат, че си номер едно в категорията, да, предполагам, че е това. Златен медал, да. Така, много красив медал. Как се стигна до това да го спечелиш по хронология? В самите битки
Започнах с четвърт финал срещу Украина. Доста сериозен боец. След това разбрах, че играл и на други професионални вериги. Тъй като винаги има едно разузнаване, когато погледнем жребия, влизаме в интернет, гледаме срещи. За него не успя да намеря нищо, но след това говорихме. Разбрах, че е доста титулован и той. Играх полуфинал с шампиона на Кипър. Също доста сериозен боец. Те не са страна с големи традиции? Ами да? В Муай Тай имат доста световни шампиони в интерес на истината. Ясно очаквах някаква, кой знае каква конкуренция оттам, но бях изненадан. Въпреки това не го подцених. И на финала вече играх срещу световния шампион от миналата година, както от по-минали години. Владислав Попов, представител на Русия. Доста сериозен боец с много професионални мачове. И с... Играл си друг път срещу него? Миналата година играх с него. Съвсем за малко не успях да взема срещата, тъй като още ми беше трудно да се наглася към стила Muay Thai, тъй като аз играя обикновено кикбокс, едно. И е малко трудно да смениш правника в последния момент, но тази година вече за второ състезание световно имах повече опит и успях да... Пък вече си му разбрал слабите места? Ами може да се каже, да. Опитен боец? Доста опитен боец, има 41 професионални мача, като 37 от тях са с победи. Шампион е на Русия за 2 години, шампион е и на професионалните стадиони Fairtex, също на Азия шампион. Доста титулован. Име голямо. Доста титулован, да. Дали не ти е подценил? Но в това го разбрах в последствие, което беше добре за мен, тъй да, като много добре си дори това ще даме повече напрежение. И за щастие всичко мина добре. Това е добре. Как ти се стори обстановката така, в сравнение с... Разбрах, че на открито са били срещите. Да, срещи бяха на открито. Много публика, много хора. Много публика, просто случайни минувачи спират, тъй като там това си е национален спорт. Да. Има огромен интерес. Просто случайно минувачи минават, остават, гледат. Има много залози там сред тяхната публика, то това им е традиционно. И просто имаше много телевизии, национални, радиа, които също присъстваха. Смея да твърдя, че беше събитие, да. Много голямо събитие, да. Много голямо. Добре, вече така не гледате с по-друго око на България. 4 световни титли, така ами да ме изтърват един път, втори път, трети път. В интерес на истината, може би ако имахме още малко представители от към броя на участниците, като от към качество, просто почти всеки един от нас взе медал. И бяхме на косъм да станем и отборно. Отборно, ако е място сме? Ами, мисля, че влязахме в топ 3, да ви кажа. Трето, аз мисля, че сме трети. Да. Не обявиха в интерес на истината, аз или поне не съм бил там. И домакините си бъде само редно, предполага се. Ами, предполагам, че бяха по-скоро отбора на Бразилия. Тя по-многобройните отбори, да, точно, да. Просто бяха с доста по-голям брой участници, което им помогна. Но от към качество, може би, ние бяхме най-добрият отбор. Еми, за пореден път успех. Да, само ще помоля да обърнеш медала и от другата страна да го видим, защото медала винаги има две страни. Той колегата сега ще го покаже, че пише 2016 година. 2016-та, да, и да не си това помисля, е логото, че... на самата федерация. Да. WMF, World Muay Thai. Добре, печелил си много медали. То след тя най-скъпия или всеки имаш сантименти? Всеки един медал е скъп, тъй като той коства много усилия и жертви. И естествено не само от моя страна, но и на всички хора, които са ангажирани покрай мен и моята подготовка. На кого искаш да благодариш в случая? Ами, искам да благодаря на първо място на семейството ми, тъй като те винаги са ме подкрепили, не само спорта. На моите треньори, разбира се. На Владимир Валев Питбол, моя личен треньор. Веселин Марков, кондиционен треньор. Тук е нашия приятел, мисля да не го пропускаме. Разбира се, да, разбира се. Също така, за първи път направих професионален хранителен режим, който също ми оказа много голямо влияние. Благодаря на Венци Чанев за това. Той е доста известен, да, не само тук във Варна, и в цяла България. И искам да благодаря на всички момчета, които бяха мои спаринг партньори, на момчета от спортен клуб Бил, на момчета от спортен клуб Дрим Варна и на треньорите там, тъй като те също взеха участие в моята подготовка, братя Иванови. И просто имам толкова на много хора да благодаря, че... Нормално е, явно са погрежили, а това пък означава, че Варна продължава да е номер едно у нас в бойните. Разбира се, в бойните спортове на ринг, ние сме си столицата. Да, предстои една гала вечер на бойните спортове след около 2 месеца, така появи информация да я потвърдиш сега в студиото, че наистина ще участваш. На 27 май в спортна зала да те очакваме. Проведе професионални стил... битки стил К1. Това вече е в твои води, по-твои.
по-мои води, да, тук вече ще мога да разгърна пълния си потенциал. Още не, все още не се знае. Търси се противник, но тя подготовката така или иначе се върви. Важното е, че се знае дата. А почивка няма ли време за почивка? Починахме си няколко дена там в Тайланд. Да. Имахме след това известно време да пообиколим, да се разходим. Красива да страна. Разгледаме. Красива е, много екзотика. Има доста неща за разглеждане и смея да твърдя, че успяхме да видим една много малка част от цялата страна, има време, от самия град. Еми да се надяваме до година пак да сме там. Така, накъде ти спечели доста титли, доколкото спомням, в Билбао беше там като почти всички видове стилове. Накъде по-нагоре? Ами търсим сега световната титла по кикбокс. Едно. Там вече имаме европейска. Голямо предизвикателство. Да? Голямо предизвикателство, много страни, много отбори. И... Кога ще е шампионата на планетата? Ами до година. До година? До година. Не се знае още точно къде, но обикновено винаги ги правят около края на годината, октомври месец. А ти като един млад човек, не ти ли се излиза така по вечер, по дискотеки, по клубове? Ами... Спазваш ли режим? Предполагам, че да. Ами то като почнеш да спазваш един режим, той ти става вече начин на живот и смея да твърдя, че дори вече спряха да ме привличат такива отдавна. Такива излизания, дискотеки, клубове, въобще не. Въобще просто не обичам да излизам от тая форма, която съм успял да постигна, тъй като после е много трудно да излизаш, след това да тръгнеш да влизаш отново. И... В тази връзка, какво би казал на младите хора? На какво учи спорта? Независимо кой е, дали е кикбокс, каяно или... Ами, спорта учи на дисциплина. Звучи клише, но е така. Спорта учи на дисциплина, на постоянство най-вече, тъй като постоянството е много важно в спорта. Ако не си постоянен, няма никога да постигнеш успех. И... Труд. Много труд. То не е само със спорта, ами с всички други неща е така. Но просто спорта го затвърждава до голяма степен това нещо, тъй като те учи да се бориш най-вече със себе си. Тъй като противника, ние сме индивидуален спорт, но в крайна сметка най-големият противник си ти самия, тъй като ако психически не си подготвен, колкото и добре да си във форма физически, да си натренирал, ако нямаш психика просто... Тя е 90% от всичко. Много добре казано. Вчера тук в студиото бяха Красимир Димов, треньора на спортния клуб Тим, заедно с Меле Маринов, който също спечели титла. Точно. За пореден път Варна, както казахме, че е номер едно. На какво според теб се дължи това? На личен пример, на просто таланти много във Варна или? Ами тук си има и традиция от доста години. Имаме и от доста отдавна европейски шампиони, не само на Muay Thai, на кикбокс. И просто може би така тренерските щабове са концентрирали тук в морската ни столица. Добре, специалисти явно. Специалисти, да. Докато примерно в София също има много добри бойци, но повечето са на татами стил. Друг стил, да. На лайт контактовете, да. Докато тук мога да твърдя, че е столицата на ринговете. Това означава, че според теб идва ли достойна смяна? Видиш ли в залата млади деца да идват да се запалят? Винаги има млади деца. Също така има и доста запалени родители с тях, което е много важно, тъй като ако нямаш подкрепата на своите родители, много трудно се получава. И смея да твърди, че има голямо бъдеще в момента. Си оптимист. Абсолютно, да. И федерацията в момента процъфтява. Започнахме професионални лиги и международни изяви, което допреди отсъстваше и го нямаше. Смея да твърди, че има бъдеще. Ти още не гледаш така към профилинга далеко? Така, далечно бъдеще може би, ама напротив, започна гледаш? Вече да се ориентирам на там, тъй като рано или късно при нас не е като в бокса, ако играеш профи, след това не можеш да играеш аматьорско. При нас няма така забрана. Може да се комбинира, да. И вече смея да твърди, че напротив, дори ми се играе повече професионално. А и моят стил върви повече на професионалния правилник, да. Еми за финал на разговора, каква е рецепта за успех на Кристиян Георгиев? Труд, талант или и двете, или от всичко по-ново? Еми винаги от всичко, т.е. сборно, не е само едно нещо. И пак ви казвам, просто когато намериш правилните хора с теб и когато и те имат желание да ти помогнат, да се развиваш, не само за едно състезание, но в цялостен план, нещата се получават. Аз ти благодаря за това участие. Гост в таймаут днес бе световният шампион по Muay Thai категория до 86 кг Кристиян Георгиев, спортния клуб Дързалас, забравих да спомена. Точно. Надявам се, че ще ни гостува след поредния си успех. Продължаваме напред предаването. Направихме така една доста важна победа. Играхме срещу един изключително класен отбор. До голяма степен аз мисля, че тази победа ще ни даде увереност и самочувствие за бъдеще.
но ние не трябва да летиме в облаците и да мислиме, че с тая победа едва ли не отборите, с които играем в следващите матчове, с по-малко усилия ще ги победим. Напротив, трябва да бъдем мотивирани и концентрирани във всяка една среща и да искаме победата повече от противника. Благодаря на моите колеги, които ако не бяха, нямаше да се случи това нещо. Тъй като извадих доста положения наистина, но и още толкова ми помогнаха колегите, които бяха тренира, така че абсолютно всички заслужаваме адмирации. И мога да кажа, че наистина не само аз, а и всички в отбора сме много щастливи от тази победа. Разкажи за тази прословута закачка с Кристиано. То няма закачка. Просто вчера наистина имах ден, извадих всичко, което можеше и в един момент Кристиано просто каза, че съм късметлия. Аз му казах, това е моят ден, което той каза, няма значение, аз ще ти вкарам. За наш късмет не успя да вкарам. Те много нерви, нали? Те чака, всички се коментира 4-0 за Португал и... Е, направи ги нервни. Да, ние остава там и бием, ключева там и бием. Супер. Много важна победа за... Нали, това е мой първи матч, това почва моя работа на национал, да вкара уникално. В крайна сметка най-важен е крайният резултат. Победихме, беше много трудно. Вложихме така доста усилия да запазим нашата врата суха и благодарение, както вече чух тук вашите коментари на Спайдърмен. Слаби моменти винаги ще има, така или иначе, дори и, както виждате, и футболисти от класата на португалския национален отбор, това такива неща, така че мисля, че е нещо нормално, но важното беше, че играхме като отбор и това по най-добрия начин се отрази на терена. Хората са казали, че традициите са за да се нарушават. Отборът на Германия обаче ще трябва да почака още за да спре английските победи на немска земя. Трите лъва схрускаха световните шампиони с 3-2 на сред Берлин, въпреки че тимът на Йоаким Льов повере с 2-0. Домакините предвкусваха края на черната серия срещу Англия, която датира вече 15 години, след попадения на Тони Крос 43-та и Марио Гомес 57-та минута, които дадоха и комфортен аванс на футболния първенец на планетата. След втория германски гол обаче англичаните се преобразиха, а Тон на обрата даде голвата машина на Тотнъм Хари Кейн 61-та минута. След още 10 звездата на хита във висшата лига Лестър Джейми Варди препарира Нойер с фамозен гол за 2-2, а в добавеното време Ерик Дайер шокира Германия, отбелязвайки победния английски гол. В друга интересна проверка отборът на Русия се поздрави с класическа победа с 3-0 срещу Литва. Домакините откриха резултата в 41-та минута чрез Смолов, а след почивката довършиха балтийците с голове на Головин и Гушаков. Друг от финалистите на Евро 2016, Полша, постигна втора победа в рамките на само няколко дни, след като заби 5 безответни гола във вратата на гостуващия тим на Финландия. Точни за дружина Полска бяха Гросицки и Вшолек, които се разписаха на два пъти, както и Стържински. Австрия победи Албания с 2-1, а Унгария и Хърватия завършиха наравно 1-1. Пореден хетрик на Владо Мирчев донесе разгромна победа на Спартак Варна с 6-0 като гост на Аксаково в среща от първенството на окръжна група. Соколите надиграха тотално отбора. Домакина с 2 гола за третия пореден успех на тима на Димитър Пантев се отличи Иво Русев. Иван Добре също записа името си сред голмайсторите в мача. Следващия кръг Спартак посреща състава на Атлетик Провадия на стадион Локомотив във Варна. Урок по футбол изнесоха юношите на Черно море до 15 години в дербито на кръга в североизточната зона срещу съгражданите си от Спартак Варна. Моряците отнесоха соколите с 6-0 на стадиона под Аспарухови мост във Варна в матч, който премина изцяло под диктовката на момчетата на Мартин Христов. С хетрик за Черно море се отличи капитанът Мартин Минчев, още 2 попадения за разгрома добави Велислав Василев, а името си сред голмайсторите записа и Емре Тефък. Само липсата на късмет попречи на моряците да се поздравят с още по-изразителна победа, тъй като изпуснаха немалко положения пред вратата на Спартак. Особено красив бе 6-я гол за символичните домакини, паднал след много красиво воле секунди преди финалния съдийски сигнал. Ето какво заяви след срещата и наставникът на Черно море Мартин Христов. Доста убедителна победа, отличен 6 срещу отбора на Спартак Варна. Коментар ви за днешния матч. Не ме радва толкова резултата, колкото самата игра на момчетата. Получиха се неща, които сме ги тренирали, бяха съвестни, красиви голове, още множество положения имахме. Но дори да беше свършило 2-0,
при тая игра, която показахме, владеехме матча, смятам, че за цял матч нямахме удар в нашата врата, което е показателно, че ни цял матч бяхме доминиращи отбор, което търся в момчетата и се получи и съм радостен за това. Доста убедително започвате полусезона. Предполагам, амбициите са доста големи. Лудогорец също върви добре. Там ще бъде битката, може би, за първото място. Еми, другия кръг играем с тях. Аз по принцип мисля, че тук показахме, че сме по-добри отбор. Сега ще видим в какво състояние сме. Не сме играли скоро с тях. Гостуваме първия матч. Мисля, че момчетата, ако играят по този начин, ще победят, но не е това най-важното. Специално в тая група не е цел номер едно да станем първи. Първите три отидат на републиканско. Целта не е да се подготвяме за там. Отборът на руската легенда Андрей Канчелски с Солярис Москва постигна резултат на победа с 3-2 срещу Черноморе в приятелска среща, играна в курортния комплекс Албена. Проверката бе втора за моряците в последните няколко дни, след като в петък варненци завършиха 0-0 срещу румънският Витурул. Мача с руснаците започна равностойно и двата тима водеха здрава битка в средата на терена, без да се стигне до по-сериозна опасност пред някои от двете врати през първата част. На почивката наставника на варненци Никола Спасов предприе няколко промени, като пусна в игра Борислав Стойчев, Дани Георгиев и Живко Петков. Смените дадоха свой резултат в играта на моряците, в 47-та минута те поведоха в резултата. Влезят през първата част, Илиан Неделчев се възползва от разбъркване пред наказателното поле на Солярис и прати топката в мрежата на руснаците за 1-0. 8 минути след това обаче гостите върнаха равенството, като Иван Родин се възползва от грешка в отбраната на варненци. След 3 минути се наложи Чанович да показва прекрасен рефлекс на вратата на Черно море. След като измина 1 час игра, Никола Спасов предприе 4 нови смени. На терена се появиха Георги Илиев, Педро Елженио, Матиас Куриор и Влади Романов, като този път смените на Адмирал Спасов отново дадоха желания резултат. Натискът на Черно море доведе до отбелязването на красив автогол от страна на бранител на Солярис за 2-1. Изминаха няколко по-спокойни момента, преди руснаците отново да изравнят 78-та минута след силен удар в горният ляв ъгъл, оставил Чанович без шанс. Точно когато изглеждаше, че двата тима ще се оттеглят при това резултатно равенство, груба грешка защитата на варненци доведе до нов гол в тяхната врата, с който бе оформен и крайният резултат 2-3. Легендата на Манчестър Юнайтед Андрей Канчелски изрази задоволството си от контролата, като каза, че неговият Солярис е играл срещу един много силен отбор, който не случайно е актуалният носител на купата и суперкупата на България. Той добави още, че този матч се явява като генерална репетиция за неговия тим преди подновяването на местният шампионат. Контролът е полезна. Винаги контроли са полезни. Поне видях на кой мога да разчитам. Не мога да разчитам в крайна сметка на много хора, на тези, които не взимат редовно участие в първенството. Останалите, които играха в петък, сега доста поуморени бяха днеска. Общо взето, това ми е впечатлението, че хората, които взимат малко участие в първенството, не са на добро ниво. Не мога да пълноценно да ги ползвам в първенството. Според мен не са равностойни на хората, които играят постоянно. Това е като цяло. Отборът на Варна записа първа победа през пролетния полусезон в женското футболно първенство. Момичетата на Елена Пеева скършиха академик Гео Милев София с 3-1 в среща от 11-я кръг, която се игра на стадиона в квартал Младост. Домакините поведоха в резултата в 11-та минута след попадение на опитната Женя Стрезова. Малко по-късно столичанки се възползваха от грешка в защитата на варненки и изравниха, преди Русяна Димитрова отново да даде аванс на отбора домакин през второто полувреме. Крайният резултат оформи Ирене Гузберт от Дуспа, отсъдена за игра с ръка в наказателното поле на академик. Това бе първи гол за приятелката на футболистът на Черно море Бакари в женското първенство. Доволна от победата бе треньорката на Варна Елена Пева, която бе впечатлена и от условията на стадион Младост. Този стадион явно ни носи късмет. Теренът е перфектен и това предразполага да се играе качествен футбол, допълни Пева. В следващия кръг футболен клуб Варна гостува на Берое. Волейболистите на Черноморе Баск се класираха за финалния плейоф за промоция в Суперлигата, след като спечелиха полуфиналната серия срещу Виктория Воля с 2-0 успеха. Баските спечелиха с 3-1 втория матч от серията в Пловдив, което им осигури билета за следващия етап. Възпитаниците на Юли Топанков взеха първите два гейма с 25-18 и 25-17, преди да отстъпят в третия с 16-25.
следващата част обаче варненци се развихриха и се 25 на 12 се добраха до така жадувания успех.